професор Михаил Мичев. Здравейте. Здравейте. И много благодаря, че отново приехте поканата. С удоволствие. Имаме нужда от истината. Тя отсъства в нашето общество. Ако щете, чисто демографски. Много важен въпрос, който отсъства от разговорите и не смеят да говорят за него. Ето ние тук да поговорим. 2012 година едно проучване, извършено от американците. Това изследване, което правят американците, показва, че още през 2012 година, да кажем, съотношението на новородените, тези, които ние в България наричаме малцинства или нещо друго, вече са изравнили 50 на 50 съотношението с всички родени бебета в страната. Това означава ли една подмяна на обществото, защото ние сме най-бързо изчезващия народ в света. Говорите за демографската, етнодемографската структура на обществото. За това говоря. Движим се в тази посока. Въпросът е дали ще се спрем в това движение и да се върнем към една по-здравословна демографска и етнонародностна структура. Вижте... Тази подмяна на населението върви по различни начини. Тя в Европа върви чрез призоваването на директна миграция от Африка или Близкия изток. Тук в България върви по един много по-жесток начин. Ние просто изчезваме и деца много малко се раждат. Грешка отново. В същата тази Европа, същите тези кореняци, истински германци, така да си кажа, отказват да раждат деца. В не по-малка степен, отколкото сме ние. На какво се дължи това? Защото не е финансов въпрос. Така наречения втори демографски преход. В демографията има едно такова нещо. Втори демографски преход. Само да кажа, така наречените кореняци, истински австрийци, така? Нали, друга държава, която е супер държава, но тя е препълнена и напълнена с всякакъв вид други народи, други диаспори, ако щете, и така нататък, други религиозни, до някаква степен дори с несъвместимост, цивилизационна несъвместимост, групи, общности, препълнена държава. Австрийците също не щат да раждат деца. Проблемът е, че ние се вторачваме в това явление у нас и го виждаме, а пък статистиката ги крие тези неща. Чуждата статистика също крие тези неща и не го виждаме, че същото се случва в Германия, същото се случва в Италия, същото се случва в Северна Италия, да кажем, да уточна. Особено Италия въобще. Да, и Южна Италия може би има малко по-висока раждаемост. Да, веднага се образих, нали, затова казвам. Северна Италия, в държава като Австрия. Същото е. Това е европейска обща демографска криза, която върви упорито към катастрофа, към колапс. Каква е нейната Проблемът е от кризата да се спрем в даден момент и да не стигнем до истинска катастрофа, от която няма измъкване. Това е. Аз съм оптимист, между другото. Написах току-що една голяма студия, който се интересува. Излезна току-що и казвам, че към хоризонт 2050 година, 2060 година, ние демографски ще се стабилизираме. Първо като число. То ще бъде от порядъка на 4 милиона и половина, 5 милиона население. Няма да паднем на 3 милиона и половина население. Второ, ще се стабилизираме като вътрешна етнодемографска и поколенческа структура. Ще се стабилизираме. На каква основа? На основата, че самите малцинства започнаха доста чувствително от 20 години насам да намаляват своята раждаемост. Освен това, те изнасят, както ние българите изнасяме дечицата си в чужбина, с малък шанс да ги върнем някога отново като българчета в България, по същия начин го правят и малцинствата. Така че се получава някакъв баланс. Да, циганската махала, например, в Монтана едната цялата е в Италия, другата цялата е в Испания. Ако отидем в така наречените смесени региони, там където живеят българо-мухамеданите, някои ги наричат турци, не знам защо, също виждаме едно масово обезлюдяване. Масово обезлюдяване, защото те също са масова емиграция, както вие казвате, райони, селища, махали, села. Групово, защото при тях е много силен общностния принцип, нали, на живеене. Те групово семейно, групи семейства, махали, заминават и някъде се стремят да се устройват. Сега, има два варианта. Отиват, работят и се връщат. Отиват, регистрират се като безработни, идват да си живеят в България и всеки месец отиват да се подписват, за да им тече германската социална помощ. Най-вече беше английска. Говорим за тази част от този тип малцинства, които отиват с стратегия да уседнат. Те там си раждат децата, по някакъв начин успяват да се интегрират, започват културно да живеят, водят си децата и се гордеят, че техните деца учат в австрийско, белгийско, испанско, италианско, холандско, споменах ли, германско училище, със стратегията тези деца да останат там. Така че както ние се обезлюдяваме, защото не малка част от родените българчета сами ги изнасяме
И им се радваме, че вовеки ще живеят във Франция. Не искаме, пречим им дори, когато самите дечица искат да се върнат като българчета в България. Нещо подобно се получава и при малцинствата. И става един много интересен баланс в трагедията. Баланс в демографска кризисна ситуация. Ето такива неща. Плюс има започване на връщане, за сега много забавено, но според мен в следващите 3-5 години много рязко ще се ускори поток за връщане на читави българи от чужбина към България. Просто защо там богатите общества вече рязко започват да обедняват. Подредените общества стават много криминални. Държавните системи за социално подпомагане и интегриране също много рязко обедняват, свиват помощи, много рестриктивни критерии, механизми въвеждат и не могат да се възползват. Така че ще се получи като една помпа на обратно изтласкване от онези доскоро подредени, хубави и цивилизовани общества, защото това вече в големи зони на техните общества не е факт и няма да бъде факт до няколко години, да се върнат в България, където изведнъж с голяма почуда установяваме, че тук не било чак толкова зле. Не било толкова лошо. Пък в много отношения, като погледнеш от тук, направиш си сметката на един бял лист, тук дори е по-добре. Това започват много хора да го осмислят. От Калифорния пред целия Запад до България. В момента все още мислят. В момента все още голяма част от тази българска емиграция не може да събере смелост. Веднъж заради, примерно, някакви здравни проблеми там си намерили как да си ги решават. Друг път заради работата. Трети път заради децата. Да. Четвърти път заради някакво имущество, с което им е по-трудно. Но мислят как да го решат този проблем, за да се върнат тук, където им е мястото. Тъй като света навлиза в бифуркация, хаос, кризи, войни, когато има войни, кризи и невероятно закъсване на другите държави, където е мястото? В дома? Родното място. Дори да е зле, е по-добре, отколкото е на другото място, тъй като там си на 15-та позиция, а тук ще бъдеш на 2-3 позиция. Безспорно е така, но мисля, че въпросът за раждаемостта трябва да продължаваме да си го задаваме, защото, както изборихте и Италия и Германия, там въпросите на раждаемостта не са свързани с финансов недоимък. Чел съм много анализи по темата, някои хора обвиняват урбанизацията, това, че живеем в градове. Аз мисля, че е духовен проблем. Това консуматорско общество, в което живеем, то ни довежда до там да нямаме деца. Съсипа се брачното семейство. Вижте, когато се живее семейно уж без брак, това е много неустойчива структура. Преди всичко от морална гледна точка е куха структура. Защото когато не си обвързан с тези лошите институционални връзки, брачност, пък след това лош развод, пък как ще делим имуществото и така нататък, формално и на пръв поглед лоши неща, но всъщност те държат хората и ги държат от морална гледна точка до голяма степен. Докато това семейно съжителство, на което сега се отдават младите, то всъщност е много хлъзгаво, то не е структура. То се разпада по много елементарен начин. То се разпада бързо. Примерно аз съм се развеждал по взаимно съгласие. Отиваме на първо заседание, казват, добре, ще ви разведем като толкова пък искате. Обаче дайте, ще ви дадем 3 месеца, мисля беше при мен. Мислете си тия 3 месеца, може път да ви се смени акъла. И ако след 3 месеца дойдете пак по взаимно съгласие, тогава съдията ще каже, добре, отутре сте разведени. 3 месеца. Съвместното съжителство, днеска се скарваме, утре изплаквам на мама, идва баща ми да набие моя любим и край. На третия ден всичко е разрушено и няма никаква форма за връщане. Включително когато има детенце, включително когато има ново жилище, но не е ясно кой го е плащал, но на документ ясно ли е кой го е плащал, пък дори да е ясно. Когато имате брачно семейство, това е съвместна имуществена общност. Когато имате свободно съжителство, уж е така. Мисля, че въведоха някакви допълнителни промени в семейния кодекс, но всъщност не е съвсем така. След това липсващия родител ще плаща ли издръжка? Стана още по-объркващо. Много важен елемент, че се разпада устойчивото брачно семейство, което се крепи не само от нас двамата с любимата, то се крепи от едните родители, от другите родители, от братчедите. Брачното семейство има подкрепата на много широк кръг хора и институции. Значи да кажем, че семейството в цялата тази западна цивилизация е ударено. Второто, удариха психологически мъжа. Семейство, брак, родителство се прави. Жената ражда. Жената отговаря за уюта, за, как да кажа, за духовната връзка жената отговаря. А мъжът е силата, която всъщност дава фундамент на семейството. Удариха мъжа.
Удариха мъжа. Сега едни кеклювци, едни майчини такива синчеца, едни инфантили на 48 години, още си инфантил като на 17 години, един никаквец, който не работи и мама и тати, пък и младата ти хубава кариеристка жена, тя те издържа. Разбирате ли? Какъв процент от мъжете са? Застрашително голям процент от мъже. Едни мъже, които ходят с голо женско епилирано глезенче, нали? Да. Едно от най-сексапилните неща на жената е глезена. Мъжете, ние разпознаваме хубавата жена, към която да имаме влечение на първо място поглезена, може би на второ, на трето място поглезена. И изведнъж някакви мъжки, уж женски епилирани глезенчета. Вижте, аз се потрисам. Това е външен, уж моден, но външен показател, че аз половината мъжественост вече съм си изгубил. И коя сериозна жена ще иска да ме прави партньор? Коя сериозна жена ще си даде парите, ние двамата да си купим общо жилище? Коя сериозна жена ще иска от мен не по погрешка, а планирано да има не едно, а две деца? Разбирате ли? Да. Удариха мъжа. Западната цивилизация разрушава поне от 20-30 години много активно мъжкото в мъжа. А оттам вече нямате двойка. Нямате семейство, нямате брачно родителство, нямате общество. Нямате съпротивителни сили. Да. Това означава тези обратните мъже да са модерните. Това означава. Това са всичките тия моди, които уж са повърхностни и формални, уж нямат отношение до духовното, а всъщност изразяват промяната в духовното. Ето, на това се дължи демографската криза на целия западен свят. И затова Орбан ги гони тези като организации, изгони и Сорос. Затова Русия, за да спаси себе си, забрани тези организации, забрани съответната пропаганда в училищата. Започват сега и, доколкото ги виждам, започват и съдебни процедури срещу подобни агитатори. За да съхранят себе си като народ. Като раждаемост, като мъжко начало, като родителско начало, като семейно начало. Тъй като пак ще ви върна към социологията. Още преди 2 века първият социолог Огюст Конт, вече не от България, а от Франция, казва: фундамента на обществото е семейната структура. Ти ако разбърникаш семейната структура, цялото общество почва да се разпада нагоре. Или пък най-малкото почва да се изражда. Или най-малкото започва да си губи жизнеспособността. Тогава защо властта лицемерничи, че се интересува от демографските процеси, като Министерство на културата дава по няколко стотин хиляди от фонд култура за травеститско шоу? Най-голямото лицемерие е, като дойдат избори, всички говорят за демография. Най-голямото лицемерие, най-нечестното лицемерие е това. Защото знаят, че първо не разбират проблема, нямат капацитет, защото това е сложен проблем от гледна точка на практиката, как обществото и държавата да се съпротивлява на тези негативни процеси. И второ, знаят, че няма да положат толкова усилия след това няма да положат за реални неща. Тоест, това са само празни приказки за пред нас. Най-грозната част от демагогията. Когато видите политик като сегашните, дето вие ги казвате сглобки или как ги наричате. За мен са крадлива секта. Да. Сегашната сглобка, нали, първи елемент, втори елемент, трети елемент, те са 3 елемента, без ДПС. Тук в този показател ДПС не го слагаме. Това е най-грозната част от тяхната демагогия. ДПС, между другото, затова са жизнена партия, защото те лежат върху много жизнена, традиционна, инерционна, ако щете, семейно-родова, мъжка структура. Само тогава жената може да се чувства относително стабилна, да си върши женската работа в семейството и в обществото. Добре, много ви благодаря за този разговор, професоре. Много благодаря освен, разбира се, за оптимизма, за всички отговори, които ни дадохте, защото те, според мен, са алтернативата на това, което наричат безнадежно. Това пага същите елементи. Не, просто тази дума я забравете. Говорете за хубавите неща. Благодаря ви отново за този разговор.